Пилотно издание на пролетно училище «Медицински хоризонти, вълнения и иновации» се проведе в Медицинския университет Варна от 12 до 14 април. Форумът се организира от Асоциация на студентите медици в България – Варна, съвместно с деканат медицина на учебната институция. Събитието започна при голям интерес, а заместник ректорът професор доктор Марио Милков поднесе поздравителен адрес към участниците от името на ректора професор доктор Димитър Райков. Форумът дава възможност на всички бъдещи лекари, които все още не са взели решение за професионалната си специализация, да се запознаят отблизо с работата на различни клиники и отделения, към които имат интерес и да преценят дали искат да се насочат към съответната специалност. На всички лектори и участници във форума пожелавам ползотворна работа, вярвам в успеха на пролетното училище «Медицински хоризонти и вълнения» и съм убеден, форумът ще се превърне в традиционен за събитийния календар на Медицинския университет Варна в подкрепа на професионалното ориентиране на студентите на университета. Програмата, която сме ви подготвили, включва серия от практически теоретични курсове и въркшопове, които са насочени към най-новите тенденции в различните области на медицината, както и в областта на науката. Ще се запознаете и с нови фармацевтични тенденции и развитието на изкуствения интелект в медицината. Искам да изкажа своите благодарности към абсолютно всички, които сте тук и решихте и се доверихте на нас да се включите в това събитие, както и на академичното ръководство на Медицинския университет, които ни подкрепиха и тази вечер са тук с нас, и всичките лектори и ментори, които ще се включат в това събитие. Благодарим ви! Програмата на пролетното училище включваше лекции с водещи специалисти, ориентирани към професионалната реализация на всички студенти по медицина. Винаги се опитвайте така любезно да обясните на хората. Те нямат тренинг. Ние сме им необходими, за да може да преведем познанието на езика на хората. И второто нещо, което сме им необходими, трябва да ни имат доверие. Защото лечител без доверие няма. И това, че в нашата етична норма, кодекс на българския лекар е записано, че българския лекар има право да откаже лечение на човек, който не му вярва, аз го изповядвам и винаги го правя. Проведоха се серия от практически обучения с предклинична и клинична насоченост в Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина Варна и в Регионалната здравна инспекция. Взимаш с лявата ръка, да, така, да. И вкарваш в десния ъгъл, тук. Да, да, десния ъгъл, така, добре, надолу, още. Участието в пролетното училище «Медицински хоризонти, вълнения и иновации» беше напълно безплатно за студентите по медицина от всички курсове на обучение, както и за стажант-лекарите от Медицинския университет Варна.